те са до голяма степен ориентирани към индивидуална работа. Индивидуална работа между коуча и човека. Формата, който в момента така по нашите коучинг програми се е наложил, при тези индивидуални сесии за средно ниво или за висше ниво менеджмент, е горе-долу така наречените коучинг сесии, които са по 2 часа, като всяка коучинг програма е между 6, 12 или 24 сесии. Методика, която използваме при коучинг, е така, мой ментор от чужбина ми така връчи, много ми хареса как тя работи. Аз самия минах през тази методика, при която съвместно коуча и обучение ми определят съвместно кои са дефицитите на човека, обменят информация, кое е грешно, кое е правилно, по какъв начин трябва да се прави, с цел човека да осъзнае кое е най-важното за него. След това му се дава време да го приложи и след това има обратна връзка, сесия за споделяне на проблеми, които е срещнал в работа. До голяма степен тази методика е така нареченият когнитивен формат на механика, но в нея има много, много психология и аз лично като треньор много харесвам, че обратната връзка, която получавам от нашите обучаеми в коучинг програмите, е, че харесват точно това, психологията в нашите коучинг програми. Натоварването, с което хората използват за себе си коучинг програми, е или седмично по една сесия, или в месеца по два пъти, или пък говорим един път в месеца за периода, за който си избрали. Преди да премина на следващия слайд, искам да вкарам една дебела така черта, да подчертая. Коучинг за две или за три сесии не е коучинг. Това е просто консултация. Затова, ако имате амбиция за себе си, планирате да правите коучинг, без значение коя фирма ще изберете, имайте едно на ум, че 6 сесии са поне разумния оптимум, с който да има някакъв резултат. За да може да бъде направена добра коучинг програма, ние сме улеснили нашите клиенти и предлагаме каталог с менеджерски компетенции. Аз горе-долу около 2 години си играх така систематично да систематизирам кои са тези компетенции. Преценил съм, че те са около 54-55, те са важните. Това са компетенции, които менеджерите практически няма откъде да приложат. Част от тях съм засякал, че могат да бъдат изучавани в MBA програмите. Всички знаят какви са цените на MBA, не искам да коментирам, не е това и целта в момента, но до голяма степен всички тези компетенции съм ги ревизирал през погледа и обратната връзка на мои колеги, действащи практически менеджери на терен, които управляват компании, по-големи, по-малки, и съм разбрал, че това са важните неща за един менеджер да притежава като компетенции. Подходящи са при хора, които са заети или са мобилни, просто хора, които нямат време. 2 часа са напълно достатъчни. Подходящи са, когато човека е осъзнал какви дефицити има, и е разбрал, че със стандартно обучение това трудно може да се научи. Подходящо е при хора, които имат такива хора, съвсем нормално и могат да го направят, но имат нужда от леко побутване, както ние го наричаме в РЕХЗЕ, свещения шут, ритник, и тогава човека го прави. Подходящо е също и при хора, които са в ситуация под наблюдение, т.е. имат някакъв срок, в който всички ги наблюдават, дали се справят да постигнат конкретни резултати и така нататък. Кои са плюсовете? На първо място, среда без притеснение. Човека абсолютно открито може да дискутира своите проблеми, защото знае, че единствено коуча работи за него. Това усещане за VIP много мотивира. Обратната връзка на мои колеги, той е едно от най-силните. Друг плюс е, че имате човек до себе си, който ви побутва или спира, когато има нужда. Лично аз смятам, че това са най-трайните и най-ефективните компетенции, които човек може да овладее. В момента в аудиторията, която присъства на този вебинар, един от моите ментори и аз много силно съм оценил колко така дълбоко и трайно са оставили неговите коучинг сесии, които даже не са били официални коучинг сесии, върху моята работа като треньор. Минусите. Изискват време между коуча и между обучаеме да се получи спойка, да се разберат всички силни и слаби страни на обучаеме. Друг минус е, че менеджмента на компаниите все още няма изграден навик да инвестира в индивидуални коучинг програми и по тази причина
всеки 9 от 10 коучинг програми през последните 3 години, които ние правим, без значение лайф или дигитални, се заплащат от самия менеджер на, от неговия собствен джоб. Аз лично вярвам, че това в следващите няколко години ще се причупи като модел и компаниите все повече.